Чай коментатора ще запишем. Драго е много на... Аре коментира. Не знам Драго. И на трета позиция се нарежда Драгостин Желязков с бавното S2000. Без Витек. Борко е четвърти. Борко е на четвърто. За купата позиция номер 2, господина с червената фанелка. Не знам кой е с червена фанелка. И на едно от последните места квалификационни, но не и на последно място се намира Митака. А последни кой е? Пряко зад него е Ивчо. Да, Ивчо. Ивчо е последен. И така, готови за старт. Бе, Драго е там от вътрешната страна, дето сега ще се блъсне. Четвърти е в момента. Стоян първи. А? Стоян първи. Той ли е първи? Да. Нещо не струва, че е маняка първи. Яде ми са крем карамел. Просто реших да го споделя. Ще направим. Че дъщеря ми е проститутка. Кога? На картинг писта, Виница. Чек снимаш в небесата. Почти на финала на първа отбора на Коси. Разлика от бавното му S2000. Бира зелена каменица и да я плати. Като награда. Тя вече е платена. За съжаление. Почти изпреварен, не знам. Това са се движи бавно. И ето втората обиколка пристигат. Стоян беше изпреварен, но не зад минут. Битката в челото продължава. След него, следвани от Драго, но не, тук ще има разместване. Как да не? И Драго, за съжаление, изгуби около 4 метра, 17 см и 12 мм от своето призово място. А този последния, който само е записал. Явно е почти като на Драго еската. Но не чак толкова. Той само... Дали има разместване? О, не, няма разместване. Че ще спре за смяна на бобина и ще продължи своето добро участие. Бърко на трето място. Бърко ги настига. Четвъртия маняка, Драго е пети, там му е мястото. Даже бих казал, че може още назад да отиде. Така му се полага. Охо, битка в челото. Битка в челото наблюдаваме. А Борко изпревари първите двама. И то доста, той настига другите, ама... Борко изпревари четвъртия и петия. Той стига
Гони първи и втори, ама. Стоян почти изпревари претендента с червената фанелка. Но не, за сега се движи отзад. Дали ще може да кажем, уважаеми зрители, Господ е от Косера или не, ще се разбере на края на тази така напрегната надпревара. Внимание, наближават към стартфиналната права. Претендентът с червената фанелка се сложил една от тяхните години и тя става багажа. Може би филтърчето му е филтрон и заради това така се получава. Не се случват много неща. Драго изпреварил маняка. Да. Има подмолна игра, но не маняка си възвръща своето място. Драго следва неправилна траектория, както винаги. Просто нито може да тръгва с колите, нито може картинг да кара. Въобще нищо не може. Това момче може само турбини да лъска и това е. Какво ти се иде? Крем карамел. Добре. С телевизора ще ме плашиш, бе! Коментирай. Какво да коментирам? Това нещо не се случва. Викаш от 3 обиколки да сам никакво развитие. Ако продължава така до края, може и да заспим. Абсолютно нищо не Ето го човека, който айфона не може да го хване. Борко. О! Господ е от Косера. Всичко беше видяно и записано точно на камерите. Записали ли? Да, Имаме ли го записали? имаме го записано. Асене върни! Асене върни! Асене! На Сашо Жиков трябва да го прати. Той ще коментира канал 3. Но да не правим допълнителна реклама. Борко ще настигне претендента с червената Мисля, че фанелка, сега който така... Кой е? От нашите ли? От вашите ли? от нашите. Всички са от нашите. Телевизор има ли? От първи сега. Стоян е първи. Той вече е. Не е Стоян. Стоян. Стоян е изпреварил даже и Ивчо. Драго втори. Не, той Ивчо. Билмче в червеното е втори, Борко е трети. Ивчо просто е една... Маняка е... Битката е много спорна, да. Своите... Как са? Go, маняк! Go, маняк! Драго погледна на... Грешна траектория! Колко обиколки има човек за голяма устата, бе? Чай сега, аз хубаво съм с този всички портфели в моята чанта, ама някой да не сви. Пука, човек. Моя се. Така. Някой И прести. ето го, господин Косер е първи. Господ днеска е от Косера. Дори с скапаната бобина и филтър продължаваме на първо място. Борко май се е завъртял, тук имаме някаква картинкова драма. Не, просто е изпреварил Ивчо. Изпреварил Ивчо, може да го забавим на вратния завой, уважаеми зрители, обаче аз пропусна, защото бяхме дигнал бутилката. Ето тук е драмата, страхотна борба за четвъртото място. За момента човека без витек, с витек, с турбина, без турбина и всякакви такива е на четвърто място, но тук мисля, че ще има разместване. Но не уважаеми зрители, не и в тази... А Драго? Но не, ето, случва се, маняка взема. Затвори го! Да се дава, Драго. Драго каза... Няма как по друг начин да го би. Трябва да върви картинга. А той Драго е с по-големия картинга.
Между Но не, другото, спокойствие ми така е пред Драго. Драго каза да погледне правилната траектория на пистата, къде точно се намира. Но както ние наблюдаваме тук от известни време и обиколки, той никога не е в правилната траектория. Изключително моментаха Борко предстои минава със своето трето място. Затвърждава своята позиция. Не му върви тази година на Борко. Едно второ, едно трето място. И сега отново пак ще бъде трето. Борко, до кога? И започва да вали на пистата. За момента зачудих. И аз. Какво е състезание гледаш? О, какво става тук? Някакъв човек гол. Бяга. Стюарда бяга гол. Мисля, че се е включила. Мисля, че се е включила системата за напояване на асфалта. И ето финишира. Стоян след неговата богомолна. Борко щупи този телевизор. Той... Защо не минават от тук? Гледай каква пряка имало. Те как не са я видели, бе? Вижте каква пряка имате. Драго, що не минава от тук? Само плага толкова. Там, пък друг се ще ни спре вътре. Също им битни червени. И ето първия влиза в бокса. Дали ще има шампанско? 11. О, ето шампанско и 3 курви го чакат. Каква драма? От мъжки род обаче. От мъжки род курви. Дали ще се сбият първия и втория за богомолното? Ще има ли бой? Дали ще има бой? Няма бой. Има леко потупване по рамото. Борба за четвърто място. Кой? И то свърши. А те още ли са гоняли? Трябва кафе надъхан. Ма той ръкавици се е взимал. Млад Меринджей просто. Млад Меринджей. 24 са Абе, Ивчо, определени. няма ли още една обиколка? Ивчо да е не знам, че. За мен той е шампион. Карал. И Тя какво, май- като май- заключителни думи, какво ще кажете? Свърши ми берата. Какво Се искате? яде крем карамел. Така. Обаче атома е тоя. Е така. Тази врачанска личност каза, че ще да направи. Ще направим Карамел. крем карамел. С ракия. И реклами. Таран, Много таран, ракия. тан, тан.